дърво. Видите, 7 метра падналото дърво. Го виждам. Ей, ще го видиш. Гледам, го чуем само. 40, 30. 20. От тази страна трябва някакъв бетон. Много дърво. Ето ми трябва да е то. Те се ме премести. Веста и 10 метра през моста след него в дясно. Образно кръстовище. Минаваш през моста и веднага след него дясно. А, ляво, ляво. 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 Добре. Ляво. Метра минаваш през мост и ляво, веднага след него. Мост къде видя тука? А? Къде видя мост тука? Но къде да знам? Ще ти кажа как стигнем до него. След 60 метра. Да, има ли този мост, веднага след него ляво. Ляво.